Neki što praješ? Wow, cijela kompozicija sa vozovi si napravio. Aj sad da mi ja kažeš pored kompozicijata kako se vika? Ako bi neka voza ti kaži mi, zašto ga rasturi tako? Pa ako bi neka voza ti ki mi ga kažeš? А еще одна, что напред от тука, от кей. Ой, почни. Джеймс. Джеймс. Хиро. Томас. Чарли. Хенри. Гитар. Фредди. Дисотен. Виктор. Айде, пусти ги ся. Да возат како композиция. Леле, колко се убави! А не да видим около на среда. Са другите кем дойдат от позади. Види? Да, бе. Колко се убави! А тие се дървени? Да. Как? Ай, намести ги на правата шина и кажи ми тие како се викат. Дървените? Дървените, дървените, намести ги на правата. Да. Извади го бе. А види? А види? Чек. Чек, чек, чек. Той кой е? Гордон. То? Емили. А той? Би. Би. А той? Джеймс. Кто я? Кой? Роузи. А той? Томас. Эдвард. Доналд. Вагонче. И Томас.
Ай, ги возиш всяка композиција. Добро, ај сега обратно. Тере, какви убави шини имаш, Ники. Сега сврти се кај мене и кажи чист на камерата и полјупча. Браво.